Важно ли е да закусваме сутрин? Според клинични психолози, първото нещо, което трябва да направи човек с висока тревожност, е сутрин да закуси закуска богата на полезни мазнини и протеини. Това доказано понижава нивата на тревожност не само сутринта, но управлява тревожността и през целия ден. Когато се нахраним на закуска до 1 час след ставане, когато се нахраним правилно, това дава сигнал, първо, на метаболизма да се задвижи и второ, дава сигнал на мозъка и на тялото, че ще имаме достатъчно калории през деня. Това контролира апетита. Всъщност, хората, които преяждат на вечеря, са тези обикновено, които не закусват сутрин или не закусват правилно. Каква е добрата закуска? Ако сутринта закусите с круасан и подсладено капучино, ето това е много лоша закуска. Вие ще сте гладни след около 20 минути.